Здравейте! Това е началото на първия ми влог и много се вълнувам. Вече сме в колата, сега е 8:18, пазаруваме от магазина някакви неща за ядене. И всъщност целта на нашия влог днес е това, че братовчетка ми ще ме татуира. Бърз дисклеймър и съобщение към хората, които искат да се захванат с нещо, което е много далечно от тях или с което никога не са се занимавали. Започнете, направете го, най-много да се провалите. Добре, вече сме в Надя и се колебая между няколко неща, които да се татуирам. Относно съобщението, което казах по-рано, наистина опитвайте се да съпорвате колкото се може повече артистите във вашия град, каквото и да правят. Купувайте им мърча, купувайте им картиите, татуирайте се при тях, за да може да се разраства всичко в България. Цялото послание на това видео е Support your local artists. Не мога да... Винаги процеса, при който се правят татуси, ми е бил мега интересен. Как стават нещата, как се подрежда последователността, кое след кое се прави. Нямам търпение сега да го видя. Така, аз имам вече един татус, който с Надя бяхме отишли в Виена и просто една сутрин закусвахме в някакво кафене на центъра и си казахме, това е последния ден и реално не сме направили кой знае колко много неща. Айде да направим нещо готино. И дигам ли нож? И гугълнахме Best Tattoo Places in Vienna и просто отидохме там и казахме, нали, може да си направим татуси. Нямаха свободни часове, естествено, от ден за ден. Тръгнахме надолу по улицата и се оказа, че бяхме попаднали в някакъв квартал. Там имаше доста тату студия и накрая влязохме в едно. Беше много готино, имаше кухня, имаше барче и там аз се татуирах. Нямах никаква идея преди това, както сега не бях мислила 2 години преди това, колко много искам да се татуирам еди какво си. И е спонтанна история, която мега много ми харесва и аз даже за това я разказах, защото за мен е нещо интересно. А тя си направи при едно друго момиче, което всъщност не прави татуси с машинка, а stick and poke татуси, което означава, че на различна клечка, примерно клечка за суши или каквато и да е клечка, закачаш една игла и с нея ти сам дупчиш, не е машинката, която автоматично го прави. И оттам тя почна много да гледа всякакви татуисти, които правят stick and poke татуси, много се зариби по тях. Реално могат да се правят татуси, които изглеждат като нормални, но е различен стил и нещата стават по различен начин. И преди една седмица реши, че и тя ще почне да се занимава с това. И си накупи от един сайт всякакви неща. Игли, мастил, чашки за мастил, ръкавици. Си ги поръчи, на следващия ден дойдоха и тя каза, правим го. Тя може да рисува, но със сигурност има нужда да се упражнява на някои хора. Разбира се. Сега ще го видим. Нямам търпение. Ето така изглежда съвсем началната подготовка. Добре, започнахме да татуираме, обаче се оказа, че не се сетихме да проверим, т.е. то няма голямо значение, защото аз така или иначе там щях да си го направя. Не проверихме какъв е пейна в тази част от тялото. Сега ще ви покажа. Моят татус се намира там, където са нарисувани като гащи отдолу в червено. И доста боли, наистина доста. Сега ще ви покажа.
Добре, тук що свършихме с статуса, сега се прибираме вече. Слушаме си чил музичка, въпреки че сме доста блъри. Се занимавайте с някакви работи, дори да са странни, дори никой друг да не ги прави. Просто в повечето случаи се получава, просто трябва да опитаме, нали така? Може би да. Просто разбрахме, че на това място много боли татусите, ама ние не бяхме направили ресърч, така че няма проблем. Тъмб запе този експириенс за мен. Благодаря, че бяхте с мен по време на този влог и да още влогове.